Добре дошли в първият ми влог, който ще бъде относно пътуването ни с моите приятели и моята приятелка до Хургада, Египет. Нямаме търпение всички, чувстваме се прекрасно. Казвам се Константин. В момента едно от момчетата, който ме снима, се подхилква отзад за телефона, но в момента сме на магистрала Тракия и караме към София. Покажи, колеги, покажи. Ето го пътя. Страхотен залез. Караме към терминал 2. Там ще изчакаме нашия приятел, той пътува от Германия, където ще се заберем всички заедно и след това продължаваме нашата екскурзия към Египет. Между другото, това е първият ни влог, може да е малко кринч, но пък поне ще е забавно да гледате. Ще има куркане с делфини, с акули, с камили, куркане с коне, всичко ще има. Ще караме бъгите в пустинята. А общо взето, не знам дали ще Гоша ти се ще успеем да се наспим. Тя 11 нощи. Няма да се наспим. 11. Да, 11 нощувки ще сме в Египет, просто не знам какво да очаквам. Дано да не се разболем, да не се отровим нещо от крилата. Кацаме като цяло сутринта, след се пада неделя, 3 през нощта. Между другото, те от букинга са много мили, много готини. Цяло ни направиха като подарък, безплатно ще дойдат да нас вземат и ще на оставят в стаята. Тая нощувка, която е този ден, когато пристигаме, не е платена, обаче собственика на имота, то всъщност е някаква резиденция, имаме вътре басейн и така нататък, много е готино за ще видите после във влога. Ще дойде, ще наземе и каза няма проблем, може да останете тази вечер и даже няма да го платим за това, което е много готино, поне ще може да се наспим първата вечер, няма да сме умрели. Айде, пристигнахме, в София сме. Може да има последствия, но за момента всичко е наред. Пътели в София сме, пристигнахме. Построиха тази сграда, бе, и почти я построиха. Да, отбивката за летището е изтървах всеки път. Да, няма проблем. Трябва да е кацнал вече. Той ми писа, че е кацнал и чакал си багажа. Те си е такъв рейс, но да е такъв рейс до Истанбул, защото ако е някой микробус, че направо ще се схванем. Ето го нашия човек. Гоша позна, че е със синя тениска. Гоша позна. Няма и със всяка. Добър ден! Добър вечер. Това е новата ми професия, аз съм вече влогър. Готов ли си за Хургада, кажи? Естествено. Ето го куфара, добре. Го правим на място. Can survive anywhere. Already survived wild waters. Гърби се, отвък. Alligator sharks. Да, Гош се опитва да направи влог на пародия. Какво говоря? Аз не знам. I don't get okay, bro. I picked strawberries. Strawberries. Между другото, Гоша да ти съобщи новината. Главно в Хургада, какви хора са там? Особено в марината, де сме. Няма, чичо ми го споменават, нали, не бях сигурен колко на сериозно. Ама вика, може да има германци там. Тука германци, хубаво момче, много хубаво момче. Некой да се удариш в стълба. Как се чувстваш още от началото си на без да ти кажем? С два телефона, два канала ще писам. Това е само началото. Виж каква хубава табела е, Гоша, снимай ма до табелата. Заплащане. Браво! Браво! Не, цираме тази табела, опа. Как правихме масото днеска? Кажи му. Значи, когато им се обади, закъсняваше вече 3-4 минути, аз се чудя какво става. Им се обажда и каза, че масото на мазата е било сухо. Нямаше нищо на щеката, а пак я карам. Каза,
си налял масло, което е намерил в багажника. Той е разбрал, че било масло за скоростна кутия. И се объркал маслото. Да. Да. И го сипах в двигателя, едно червено като антифриз. Уау! То там се вали, а там вали. Ей, да една хвани буря прибиране. Да, доляхме още масло 5, 2, 30 и какво стане? Маслата още върви. Що му целява тук е оцелена? О, леко е ще. Леко е ще. Виж какво ми направи колата, видя ли? Я, факт. Говорим за масло и точно до колата има туба с масло. Спалва се, брат, спалва се. И е 5-2, каквото и 40 ли бе? 10-40. 10-40. Да. Пускам втори епизод, втори сезон. Радио, да го намалим малко. Чай, много хубава песен върви. Хора, върви съм много яко. Брат, казват, дали сукаеца не падал 2 пъти на едно и също място, този път на 10. Без майтап. Ай, само ауди шофьорите могат да изпреварват те. Ясно. Да. Те им легал. Няма. Тази кола не ги усеща легнали. Много хубаво място, брат. Виж как са го организирали, завойците направили така. Ти сега ти слагаш колана. Хора, слагайте си колана, отнема от 5 до 7 секунди, ако сте дебели като някой ваши познати, отнема и повече време, но спасява животи. Сложил си като се качи. Ти сложил си колан ли бе? Че ние не сме с БМВ-то бе. Това е по-опасно с тази кола, няма. Основно само студеното е, тигай този прозорец. Тигай, че да притиснеш. Точно в очите, в гърбото. Брат, да идва ни беше било горещо, ама толкова беше студено в колата. Чак направо, брат, взеха Направо под простуди. Да, тръпки взеха да ме избиват. Краката ми не мога да ги мръдна, замръзнаха. Арио етне, оу! Няма го вземат за 10 долара! Няма ли за 7? Много е, не. Няма ли за 7? Господине, това е дядиската цена от 3 часа стих вече тук. Аз се обади, искам да говоря с управител. Господине, този бизнес не е законен, как няма управител? Аз съм управител, шеф. Всичко. Може ли да не ме снимате? Не. Аз мога да снимам обществено място. Не знам, измислям сюжети. Искаш ли с Гоши да ти разиграем сюжет от голи оплашени? Хайде, започвам. Това е много добро. Здравейте, аз съм Емилия. Ами като цяло никога не съм излизала из природата, не харесвам природата. Но след като гледах клип в TikTok, реших, че е време да покажа на шефа ми, че аз мога да оцелея. Емилия е с оценка 4 от 10. А няма умения. Не е ходила за риба както Франк. Това е Франк! Франк! Това е Франк! В някакъв случай, човек, Франк! Емилия, искам да покажа на 4-те ми деца, че мога да оцелея, да се събека гола. Очаквам да е много странно. Най-много ме притесняват инфекциите от комари, но ще оцелея. И така, двамата участници влизат в чипа и е време да се събекат голи и да оцелеят в амазонската джунгла, в най-суровото място, най-далеченото място, до най-калната изразена вода, най-гъстата джунгла и остри скали. Дали те ще оцелеят? Има да преминат 14 000 км за 5 месеца в заобиколено място. Ще оцелеят ли? За да бъде по-равностойно между Джон Франк и Емилия. Кръка на Джон трябва да бъде ампутиран. Вече бяха 2 седмици.
Емилия! Да, Емилия! Тя сама си вика. Вика си ми. Вика си Емилия, да. Емилия! Да. Не съм яла 2 седмици. Готова съм да изявам и слон. Толкова съм гладна. Франк. Ще изявам и Франк. Маринова масълката. Но острил съм този камък. С голи ръце. Съм готова да го изявам. Кой камъка? Канибализмът е основен начин за оцеляване в такива ситуации. Емилия разви канибализъм. И ще изяде Франк. Франк не ще ни подозира. Докато те стоят, виждате на инфрачервената камера как Емилия става. Но в този момент Джон става да пикае.